че има още време до края на интервала на будуване, но детето ти започва да ти дава признаци на умора. Какво ще направиш? Това беше един от въпросите, които дискутирахме наскоро с една от майките, които работя, и виждам, че има леко объркване и затова реших да дам повече информация по въпроса. Ако детето ти дава сигнали, когато е изморено, това е страхотно, защото има и деца, които съвсем не показват такива. Но знае, че има и деца, които са склонни много преди времето си на заспиване да започнат да се прозяват, да губят интерес, да изглеждат така, сякаш много им се спи. Тези деца обичайно са по-поспаливи и имат способността да заспиват по всяко време на интервала си на заспиване. Затова съветът ми е, ако детето ти започне да дава такива първични признаци на умора и видиш, че има още 30, 40, 50 минути до края на интервала на будуване, който обичайно правите, е да преминете към тихи занимания. По този начин ще намалите темпото и детето ще може да издържи